Здравейте, аз съм EveryBoss и днес в този епизод ще ви покажа, ще играем бус симулатор. Запътали сме се, имаме курс към Рим. Не знам колко ще вземем, не запомних. Не помня колко ще вземем. То ще се покаже. Извинете, че не съм качвал клипове от доста... Не доста време. От 2-3 дена не съм качвал. Да знаете, че ако клипът стане много време, ще го направя на части. Това не е хубаво. Но няма как. Може да ви не е приятно, но не зависи от мен. Аре, махна се. Ще видим тия табели, че някой път на картата не показва хубаво и се обърква. Някой път се бъгват тези, където другите шофьори, примерно този пред мен може да се бъгне и да направим сблъскване и затова намалих там. Driving School. Тази игра ги бех изтеглил много е такава. Не е хубава. Много скъпа. Не знам да се бия. Нема силно гори. Да, иде. Напред. Че да видя колко път остава. Ого, доста си е. Да натиснем педала и колко се може по-бързо да стигнем. Тук не е хубаво. Минах. Добре. Няма опасно. Конти са, бе. Хайде, бусче, изпревари го. Не. Глей. Що набира толкова бавно? Са 9 км. Те не лечат изобщо. О, вече стои 14-15. Тук ще се наложи да намаля. Що не завой. Как да мина сега? Освен помня там в тревата, ама ако има нещо, което се блъсне. Не ме интересува, не. Може да има някой знак за ограничение. Няма. Добре. Минавам ги като спряни. Дай. Не, ето тук знак. Ох, не. Дай. Минах ги.
Не се блъснах. Вече има табела за Рим. Ограничението е 90 км, скарам с 109. Зареждане на мапа. Мисля, че ще кача цял клип. Нема стане над 15 минути със сигурност. Ние вече горе-долу сме в града. Я чак видя картата. Да, ние сме в града. Колко бързо се мина, аз мисля, че се мине много по-бавно. Завой го взехме от това. Не, към камери. Добре. За това мразя да влезем в града. Пущат сега мигач. Те другите изобщо не пускат, но аз ще пусна. Той да пускам не ми дава нищо, не знам. Това трябва да чака. Заради тъпите отпред. О! Това е малко реално. Това е в Рим. Столицата на Италия. Само не дай да минаваш на съм. Те са напред. Добре. Близо тук трябва да оставят тези хора. Пътници. Чак след на тия фарове нещо се не вижда. Така малко по-хубаво. По-добре. Тук това малко не притеснява да се не жуля на кабел. В принцип всеки път се жуля. Така. Добре, минах без повреди на рейса. Искам да го наглася. Не точно, но добре. Сега ще видя колко ще вземе. 5876 евро. Добре. Но минус 2938. Това са щетите, където съм причинял на хората. Както и да е. Добре. Това да. Няма да правя още един епизод. Ще бъде другия път. Така мисля да приключи този епизод. Другият мисля да бъде на Евротрък, понеже не съм го играл от как изтеглих бус симулатор. Ще го играем да спечелим уния пари. То не знам колко бяха, 150 хиляди май бяха за ония тир хубавия. И трябва да играем, за да го вземем все пак. Не може парите се появят така. И така ще приключи днешния епизод. Ако ви е харесал, лайквате, абонирайте се и чао!